бранител. Днес излезе информация за националната Северна Македония Гьоко Зайков, който според местните медии е пред преминаване в Левски, след като от вчера е свободен агент. Възможно сега обаче за Царско село. Васил Шопов, резултатът е открит. Минутата е 28-ма, Царско село излиза напред в резултата и още едно потвърждение на това, за което бях започнал да ви говоря. Намеренията на стъжание на домакините. Здравко Димитров. Александър Александров срещу него. Възможност за Димитров да се надиграва един на един. Много хитро подаване към Борислав Цонев. Пас към Билалбари, който стреля. Янко Георгиев спасява. А за да бъдем до край честни, тук с изстрела си с глава Билалбари така и не накара Янко Георгиев да се разтяга и да демонстрира своя рефлекс. Нещо, от което струва ми се, ще се обадим в двубой на хоризонта за хората на Живко Мюанов. Ако въобще предстоят лесни за Левски, с оглед резултатите на сините, възможно за Левски да изравни. Това се случва. Минутата е 58. Автор на попадението е Борислав Цонев. И Левски обратно в този двубой. Това защото в хода на своята кариера Ваня Стеванович има двубой за много класни отбори, докато Левски вече повежда в резултата. Е, в първият момент Янко Георгиев се намеси. Във втората ситуация изстрела не бе точен. Е, от третия опит вече Марин Марте. Купадин притеснен тук от Андриан Краев. Успя Андриан Краев да отнеме от Купадин чисто. Сам срещу Янко Георгиев. Технично копва топката. 3-1 за Левски. Някъде тук сините слагат точка на спора. И по всичко изглежда Живко Мюанов и неговите футболисти ще се поздравят с първи три точки след началото на кампанията в FBet Лига.